Хора, казвам ви, капя. Много е топло. Как си? Това се превърже пръстчето. Влади има опришка. Ами ето как изглежда нашия ресторант. Scan the menu, sir. Yeah, madam. Сега ще ви кажа ориентировачно цените, за да се знаете. 60, това колко лева са, примерно? Се броя 60 дирхама са около 30 на лева. 30 лева за суши, пинаколадата ми и тя 60. Добре. Да, всъщност алкохола е скъп. Виждате, пинаколадата ми струва колкото обяда. Те са 60. Те са 60. Какво стана като сметка? И колата ти 12 лева са едно. С нас ли? Ага, супер! Ще имаме компания. Ето го и джипчето. Thank you. Hi. Camel ride and your dinner. Thank you. If you have any question, you can ask me about it. Yeah, I'll just translate to her because... But just we have to 1 hour, our tour will start after 1 hour. Аз го разбрах, ще има 3 неща, джунер, програма и сафари. Не точно, но горе-долу. Ще имаме Аз съм един час тук, път. може да се обърнеш към мен. Един час път имаме до мястото и то започва след един час. Реално си май ще чакаме един час, няма представа. Но има пускане с мотори, с 4 гуми и с колата. Като след това вече има с камили. И мисля, че накрая вече е вечерята. Ще се проличи. Стигнахме и ми се струва, че купона започва. Влади сега ще вземе и бъги. Ще си направим снимки и ще си сложим ето такива неща на главите, за да ни получа инсулт. Слънчев удар. Айде, Влади, да го направим местен. Реших, че трябва да сляза преди да съм ходила някъде. Вече сериозно се притеснявам за него, защото той се застресва също отдолу под стреса. Ще караш ли? Как не? Циганика. Ще си я сложих и ти каза, окей? От 25. ти лут ли си? Исках такава цигания. Неща съм принцеса. Искам да ти кажа всичко, на което казваш да, струва пари. Добре, ще съм си арабска принцеса. Ето, взехме си и хубави снимки. Накарах човека да ми пусне интернет, да мога да си постна и в Инстаграм. И направо чудесно. Поне ги имам и на фан, защото така мога сама да свършна. Да, сега вече идва редно страшното. Отиваме на сафари. А след сафарито на Владо, вече не знам от какво да се притеснявам. Малко ме хвана шубето, честно казано, но готино е сега, не мога да ги излъжа. И така, няма да им тук какво друго има. Ето, приятели, пак са маски, тегляме. Тук до мен има един арабин, ето го. Салам алейкум. Леко салам. Добре, хайде да видим какво ще се случи.
Good? Yes, yes. Yeah. Don't worry. Are you sure you're good? يلا هلا والله رام تورني Приятели, беше уникално. Направихме се уникални кадри и сега ще ви покажа и на вас. Ето това. Залеза е уникален. Дори успяхме да го хванем. Просто чудесно. Всичко е 6 точки. Кажи нещо за моите зрители. Трябва да пробвате да намерите. Който е идвал задължително сафарито е едно от най-яките неща. Така че, между другото, човека беше обучен да прави хубави снимки, да прави яки видеа. Изтърпяме. Просто всичко е 6, но в момента устата ми е пълна с праза. Така че спирам видеото да се поснимаме още малко и ви вземам след малко на купон. Ето го и нашия лагер, приятели. Ето ги и камилите. Сега ще имаме шоу, ядене и пиене, както казах. И след това се прибираме към хотела и утре ви взимам отново с нас. Ето това най-много ме е страх, когато се кача на Камила. Слизането, приятели. Но между другото тези са бебенца, май така като гледам. Малко им приличат на сноу. Ето, между другото преди години тук нямаше маси, сядахме на килими, а вече има сцена, има сепарета, така да го кажа. Сега, приятели, ще ви покажа лагера. Всичко, което ви показвам е безплатно, с изключение на алкохола, разбира се. Какво става? Чакай да са. Какво? Дай да я кажем. Понеже има фиксирани маси, аз бях притеснена, че като тръгнем да обикаляме ще ни я заемат, както стана, но Влади ме успокои, че жената ще бъде изгонена. Така. Ето тук сядаме и пушим наргиленца. Там има бар. Тук ще бъде сцената и представлението. Кафе и чай. Аделина след малко отива да се татуира, разбира се. И ще пояздим и Камили. Ето вижте какви неща може да си купите от тук. От тук се взимате снимките от Камилите. Много ме е, че нямаше черно и сега с кафяво нещо не ми харесва, но по-добре отколкото без нищо. Хайде сега на барбекюто. Влади, опашката е от тук. Ето е вечерята. Зеле, салатка, хумус. Това тук е патладжан, риба. Взехме си и спанак с картофи. Влади си хапва шишчета и пилешко. Харесват ли ти? Да. Тук имаме някакъв сладкиш плюс плодове и това е.
Само че يلا يلا هناك الجمل مغوص. Не. харесва ли тя, Ади? Добро утро! Ще ходим в Стария град, ще посетим рамката, ще се качим на Бурж Калифа и ще се разходим в Дубай Мол и разбира се няма как да не ви покажа и пеещите фонтани. Бъде интересно да гледате. Продължавайте и ако все още не сте се абонирали за канала ми, моля направете го и не забравяйте да харесате това видео. Забравих между другото да ви покажа стаята, тъй като ви казах, че хотела не е много луксозен, но все пак исках да ви покажа как изглежда стаята, но ще го направя когато се приберем. Сега първо слизаме на закуска. Имаме точно половин час преди шофьора да дойде да ни вземе. Ето го и ресторанчето. Ето е тук, тези сепарета са много интересни. Сядай където искаш. Ето тук има сиренце, някакви неща, сосчета, салатки, маслинки, кафе, което не е много хубаво. А тук са пак отново маслинки, трошийки, плодове. Ето тук има някакви арабски неща. Наложи се да направим малка промяна в плана за днес, тъй като ни докараха в Стария град. Той вече не е много стар, има и нова част. Тук са само пазари, магазини за злато. Реших, че по-добре да не си губим времето и да ни закарат на Джумейра. Там се намира хотела Бурж Ал Араб, така че там е по-интересно. Има доста хубави ресторанчета, кафененца. Отлагаме Стария град и отиваме на по-модерното. Ето е и рамката, приятели. Това е нещо ново, което не съм виждала. Стигнахме до рамката. Сега ще се изкачим по нея. Ще видим от високо Стария и Новия град. След което отиваме към Джумейрата. Ако го казвам пак правилно, не ми се смейте, хора. Нямам интернет дори да проверя в Google дали е точно така. Ето тук зад мен, не знам дали виждате. Да. Сега ще ви покажа като следва. Знаете ли, тък му разправях на Влади, че когато не е в сезон, не може да се отсети така еуфорията тук, но ние се усетихме, както казва той, в Турция. Плюса да дойдете август месец е, че не чакате за нищо. Ето вижте, само ние сме и тук още две гълъбчета и общо взето много е спокойно. Има много плюсове, между другото, и не е жега. Напълно нормално време се, нали, Влади? Топло е, ама не е тъй да те смазва сега. Да, днеска особено е много хубаво времето. Разкажи вчера шофьора какво каза за пустинята. Вчера явно беше
хубаво време, защото шофьора обясни, че вече сме влезли в зимния сезон на Дубай и имаше добър ветрец и беше доста прохладно в самата пустиня вечерта, така че... Да, беше много приятно. Следно сме си в България. А сега искам да ви покажа нещо. Тук всичко се чисти. Стъкла, макла, каквото се сетите, дори се чудихме защо. Ето я и рамката. Знам, че много обичам да говоря, но приключвам, защото искам да се качим догоре и ще се включим оттам. Всичко се почиства и не само тук на рамката, а по принцип сгради, молове. Аз направо съм изумена. Много се поддържат нещата. Гледай как се хлъзгам. Това нещо е огромно. Yes? Много ме харесва, че когато влезете тук, ви снимат, дават ви билетче за снимките след като излизате. И сега продължаваме нагоре. Thank you! Толкова бързо се движи този асансьор, че няма да разберете кога сте се качили. След като слезем, ще питаме на каква височина е, защото това тук, приятели, е старият град. А това тук е новия град. Сега ще си вземем сувенирче монетка и да видим какво ще ни се падне. Вижте, Влади току-що какво изработи. Това го собственоръчно на машината. Ето ми е и татуировката от вчера. Мислех си, че ще бъде такава, каквато ви я показах в предното видео, но след като мина един час се обели, вижте какво се получи. А сега ще видим колко сме красиви и дали ще си изберем снимка. Я да се намерим и ние. Честно да ви кажа, не съм изобщо впечатлена, колкото и тъпо да звучи. Да, инвестирали са много пари, направено е красиво, но не ми беше интересно. Още повече се ядосах, че този на снимките изобщо не ми обърна внимание. Исках да сменят до бекграунда, да променим снимките, исках друга рамка. Общо заето за скромните 160 лева за рамка трябваше да ми обърне малко повече внимание. Това, което направих, е да си снимам снимката с телефона и да се тръгна, тъй като наистина не бях впечатлена. А и тази рамка и тази снимка ще ми бъдат за спомен, като я погледа да се сетя за нещо хубаво, не за нещо, което не ми е било интересно. Хайде, продължаваме. Хора, направих ужасна грешка да седна на ето това тук, черното. Опържих се. Направо подскочих, ужас, много е топло. В смисъл, много се е нагряла плочата. Сега тъкмо си мислех, че вчера на сафарито ни взеха 40 лева за 2 снимки. След като ги помолих и за файловете, ми дадоха и файловете. Естествено, обърнах
обърнаха ми внимание, но ги бяхме спазарили всъщност, бяха малко по-скъпи. Тук 150 лева за една снимка в рамка. Това е просто... Не знам колко лъкъл трябва да има някой, че да се я купи. Всъщност, може би има някой, който не го бъркат парите, но 150 лева определено са цифра. Така де, изтървах да ви покажа хотела, но в момента го виждам. Няма хеликоптер отгоре, Влади. Сега ще ни оставя тук да се помотаем малко. Виж, тази сграда я правят като кораб. Ето вижте, много е красиво, хора. Шофьора ни беше закарал на плажа, строителната площадка, скарах му се и вече сме ето тук. И Влади, нещо... Какво искаш от мене, извиняй, приятелю? Ага. Добре. Хора, на това място тук искам да ви кажа, че в сезон не може да си намерите маса къде да седнете. В момента сме само ние. Поне ще се направим изчистени хубави снимки. Сега ще седнем тук да пинем по нещо, но преди това търся хотела, който да се падне зад гърба ми, за да може да се види по-добре. Приятели, по принцип, казах вече, тук гърми от хора. Ето е тук, пускат лодки, гондоли, като в Венеция. Много е красиво. Ето го и хотела. И много лошо, че постоянно ми загрява телефона и изключва и някак си така не мога да снимам повече. Джина е уникален, нищо, че струва 50 лева. Имайте на предвид, пак казвам, алкохола е доста скъп, но по него пия в хубава чаша и с моите билки. Между другото, приятели, шофьора ми беше закарал на плажа. Там просто имаше строителна площадка, изобщо нямаше какво да правим и не знаеше това място. Така че това е хотел Джумейра. И ако искате да си направите готини снимки и да пиете хубаво коктейлче, това тук е правилното място. Всъщност, ето вижте как се казва мястото, за да не ви подведа, но точно е тук. Може да се снимате хубаво с Бул Шаларап, с камилата и да пиете кафе за 100 лева. Сега, докато чакаме шофьора, се сетих нещо друго, което да ви кажа. Тъй като багажа беше много скъп, по 300 лева на човек, решихме да не взимаме багаж с нас. Безплатният багаж е до 7 кг, като включително може да се сложите 10, няма никой нищо да ви каже. И искам да ви кажа, че абсолютно се събрахме в него, така че ако искате да спестите 500-600 лева, направете като нас. Нещо друго интересно се сетих, тъй като до сега си говорихме с Влади. Между другото, понеже сме пред доста скъп хотел и на доста скъпо място, си говорихме какви нормални жени излизат от хотела. Нормални, наистина нормални. И Влади вика ми, те мацките, нали, хубавите жени са по баровете. Тук като влезете на бар, може да видите доста самотни девойки, които по-точно не са на бара на работа. Беше ми много смешно. Много бързо се случват нещата тук. Ние дори не знаехме къде сме. Викахме си дали сме на правилното място изобщо. Влади го гледаха като шейх, а мене като няма да ви казвам какво, досещате се, така че изобщо не изглеждахме на мъж и жена. Дори ако някой, с който се заприказваме, разбере, че имаме деца, ни гледа доста странно. Повечето според мен си мисля, че сме тук на секс туризъм или поне за мен е така, но нищо, бизнеса върви и то много добре тук. Честно казано,
На мен лично Дубай Мол не е много впечатляващ. Мол като мол. Единственото, което харесвам на този мол е, че горе има тераса и гледка, прекрасна гледка и то към фонтаните. Сега ще потърсим аквариума, ето даже виждам го, той е насреща ни. Ще влезем да разгледаме. Има и ски писта, ще ви я покажа, тъй като има голямо стъкло. Влади реши, че няма да караме ски, а и когато съм минавала, имаше само деца на ски пистата. Какво друго има? Има много магазини. Колко магазина? 400 и колко беше казал? Да, 1200 магазина е търговския център. Това е ужасно много магазини. Изглеждат хубаво, разбира се. Сега ще видим какви са и цените. Ще разгледаме какво има в Зара. Ще си купим парфюми и ще видим какво друго ще правим. Ето отвънка, ако не искате да влизате вътре, може да видите дори водолазите как хранят рибките. В момента не са излезли, но съм ги виждала когато плуват. Поне разбрах къде ще вечеряме. Отдавна търся традиционен ресторант. Да пробваме нещо интересно. Този сет е типично мой стил и много ме кефи. Хайде да влезем да видим какво има. Ето тук се приготвят сами сладоледче. Интересно е. Ще вляза в още един-два магазина след като излезем от аквариума, защото ми стана много интересно защо са толкова скъпи нещата. Сега да видим парфюмите, ако са пак по толкова, ще си купя от летището. Тук си харесах ето този парфюм. Цената му е 800 лева. Казвам ви ги в лева, за да ме разбирате по-добре. Концентрат е 20% и трайността му е 6 стена. Мирише брутално. Аз обичам така по-наситени и тежки, но не чак толкова. 472. Ето, избрахме си този бестселър. Вижте, дори с златни частички. Така е, когато си купиш друг парфюм. Приятели, Влади ме черпи макиято. Седейки тук и наслаждавайки се на Бурж Калифа, си говорихме с Влади и ни беше много интересно колко струва една нощувка там. Ти последно разбра ли? Не знам. Май гледахме друг хотел. Буршаларап. Буршаларап ли гледа? 700 лева. Аз не го вярвам това. Къде има 700 лева? За какъв 700 лева ми говориш? Ами защо? 2500 лева е. 2500 лева е нощувката. Между другото не ми се струва много. Сигурен съм. 4000. Цъкни за мода си фокусира както трябва. Да. Сега гледам колите тук. Преди малко мина един Rolls-Royce. Вода ме кара да влизам вътре, аз чакам шейха. Да, стана въпрос, че може да си наемете каквато кола си пожелаете и в момента Влади проверява и знаете ли какво ми каза? Няма да наемаме, защото знае, че ще искам. Ламбото е 2700 дирхама, около 1300 лева. Колкото в Англия. Даже по-ефтино от Англия. Защото и там сме ги гледали. Някой път седя и се чудя как така си хванах нормален мъж. Аз се чудя така. Много сериозно го чакам скоро да забогатява. Малко така... Много сериозно трябва да чакаш.
Какво избрахме? Ти го избра, аз не съм го избирал. Приятели, днес решихме да се уплътним времето. Ще ходим на ето тази яхта. Към нея са включени обиколка, която почва от тук по цялата Палма. Стигаме до Бул Шаларат. Имаме лънч и общо взето всичко трае 3 часа. Цената на това удоволствие е 500 лева. Имаме и трансфер, който ще ни вземе от хотела и ще ни върне. Изглеждаме много яко, но както всичко останало тук е доста скъпо. Но все пак, нека да ви покажа и как изглеждат яхтите. Thank you. Много е яко, хора, наистина заслужава си уникална красота и ние се настанихме като истински патрони. Ето тук. Определено вечер е доста по-красиво. Чакай, сега ще ви покажа. Не, вижте какъв кораб, много е газарски. Това са нашите приятели. It is show time. Show that is coming for you. You would never imagine. Leave it or do it. И хайде към нашето заведение. Този бар не стана любим и днеска ще има парти. Напазарувахме, взех си една камилка, само че вие няма да може да я видите. Като сувенир, искам да ви кажа, че тук на летището сувенирите са много по-евтини и по-хубави, отколкото по тарабите и хотелите. Не правете грешка като мен да купувате от магазинчетата на хотелите. И тук, разбира се, цигарки. Нямаме време, но видях магазин на Виктория Секрет.